Здравейте хора, аз съм BG Fox и добре дошли в едно ново видео на Minecraft, както можете да видите. Нещо малко да ви е странно. Да. Да. Както виждате, аз съм Елен. И сме на по-стара версия. Защото днес ще играем Minecraft на по-стара версия. Ще направя цяла поредица. И като цяло, да. Ще направя цяла поредица, но не ще ви разведа из моят свят. Добре, ето ни. И сега ще направим... Да, старите звуци са така, че който не ги харесва, искам да се извиня. Добре, ето. Сега ще направим така. Така. Оп, ето така. Още едно ще ми трябва. Още една табелка, но нямам достатъчно бързо. Затова нямам проблеми, защото нацепих доста дърво. И просто отново правим ето така. И тук ще напишем ето сега се връщам, хора. Добре, ето ни. Стига. Що? Първата ще пише... Да. Първата ще пише... Абонирай се. Абонирайте се. Добре, отиваме да преспим. Окей, хора, ето ни. Добре. Имаме 4 блокчета. Тук няма се максимум. Оп, що да бе? Дайте лайк. Не знам дали така право съм написал. Споделете. Какво ще правя днес? Правила. Абонирайте се, дайте лайк, споделете клипа и правила. Това са правила. Но това BG Fox го казва.
А знаете кой съм аз, нали? Аз съм BG14. Така че, това тук на табелите, ето, табелите. Това тук на табелите, може ли да го направите? Ага. Кой ще кажете? Добре, ето ни. А сега. Хареса ли ви малкото филмче, което направих? Мен поне доста ми хареса. И тук правим паркор. Оп. И оп. Добре. Да, тук има печка. И тук нямам доста билдове, така че с вас днес ще направим един... Какво да направим? Ето тук ще направим една диамантена броня, или не, логото на YouTube. Правим YouTube. Айде. Окей, ето ви. Добре. Оп. Връщам се, когато съм го напомнил. Добре. Направо перфектно. Добре, сега се качваме. Оп. Трябва да са... Опа, сори. Първото и сам напада, така че... Ето го логото на YouTube. Нещо такова е в Майнкрафт. Ще сложа тук. Ще опитам нещо друго да направя. Добре, по този начин. Но ми е трудно да направя YouTube.
Няма да пусна костата. Ами... Не е най-хубавото, ама ще го променим. Ето... Сега. Вижте, само пуснах вода да се кача и вижте докъде отиде. И колко бързо се изпари. И здравейте, хора! Ужасно много. Помислих, че започвам клипа. Оле, боже вилке! Не мога да ви обясня. Мък. Няма значение. И това беше, хора, надявам се, че ви хареса. Ако е така, лайк, subscribe. Чао и до следващия път. Ай!